PDD смени истории в медиите, аз сменям капсули и правя звука си толкова чист, че може би ще трябва да си измисля и аз някой скандал, за да ме чуете по-добре. Готови ли сте да разберете как става тази магия? Хайде да започваме. Ето го моят Rode NT1A. Той е доста стар, взе го от един приятел заради носталгията. Това е вторият ми микрофон, който съм притежавал някога преди години и реших да го притежавам отново, а цената беше перфектна. Капсула RK47, която идва директно от Китай, заедно с една нова граунд жичка, която ще смениме с нашата, която е фабрична вътре, за да може да нямаме разминаване между кабелите на капсулата. Отвертки съвсем обикновени, които ще използваме да отворим микрофона, и паялник, с помощта на който ще разпоим кабелите на старата капсула от борда, а след това ще запоим и кабелите на новата капсула обратно по местата им. Имаме две болчета, които се намират от лявата и дясната страна на корпуса на микрофона. Развиваме ги тях и сме готови да издърпаме борда от самото шаси на микрофона. Леко и внимателно издърпваме. Ето я вътрешността на нашия Rode NT1A. Както виждате, моята капсула е доста мръсна. Причината за това е, че човекът преди мен не е съхранявал микрофона както трябва. Затова един съвет от мен е: съхранявайте микрофоните си на чисти места, далече от прах. Защото тръгнете ли да го почиствате това нещо, просто трябва да изфърлите капсулата. Златното покритие пада и тя не става за нищо. А ето ги тези две жички. Първата ни е сигналната, втората ни е граунд, както се нарича, заземяването. Имаме чисто нова жица, която идва с капсулата. Нея ще използваме за граунда. А тази сигналната, тя вече е монтирана на самата капсула фабрично. Сега внимателно ще разпоим сигналната жица и граунд жицата, като се стремим да не нараним компонентите около тях. Когато сме готови, отделяме капсулата от защитната гума отгоре. С леки движения я изваждаме, като не докосваме златната и лъскава част на капсулата. И ето я, нашата капсула вече е отвън. Готови сме да я заменим с нашата нова RK47 капсула. Но преди това ще почистим микрофона, защото така или иначе сме го отворили. Нека да бъде като нов. В някое видео за напред ще сменим и тия кондензатори, които са възможни върху борда. Ето я нашата нова капсула. Сега ще извадим внимателно от кутията и ще монтираме граунд жичката отстрани на корпуса ти. За целта ще използваме винчето, което е монтирано върху старата капсула. Да знаете, че е възможно да бъде малко по-трудно за навиване до край това винче, просто защото новата капсула, резбите и не са разработени. Затова имайте търпение и леко и внимателно, просто навивайте смело. Тук ще използваме по-малка часовникарска отверка, защото просто винчето е твърде малко. И така, готови сме. Разполагаме вече с винчето. Може да преминем към нашата нова капсула и монтирането на граунд жицата. Леко и търпеливо стягаме винчето, така че самата жичка да не мърда. Трябва да седи абсолютно стабилно върху капсулата. По този начин ще имаме най-добър контакт. Когато сме готови, е време да поставим новата капсула на мястото на старата такава в гумата, която се намира отгоре на борда. Отново с леки движения. Първо ще прокараме граунджицата. След това ще, както се казва, наврем капсулата вътре.
Отново повтарям, леко и внимателно. Готови сме да запоим жиците вече по местата им. Ще започнем с граунд жицата, която се намира от дясната страна. Както съм показал тук. Другата жичка ще прокараме отново през дупката на по-късен етап, когато сме готови с граунд жицата. Запояваме. Проверяваме за студени спойки. Всичко е наред, изглежда. Отново почистваме. Подвираме леко кабелчетата там, за да не ни се пречкат по пътя. И сме готови да го затваряме. Леко и внимателно гледате точката, която е. Там е фронта на микрофона. Мястото, което фаща сигнала. И отново завиваме двете болчета от лявата и дясната страна. Време е да тестваме нашия микрофон. Благодаря, че гледахте и останахте с мене до края. А ако ви е харесало, абонирайте се за канала ми, за да не изпуснете какво ще ви покажа следващия път. Шаут-аут за Ники Фена и неговата марка N-Audio. Войсовъра, който слушате, минава през неговия лампов предусилвател Ева. Ако се чудите защо звучи толкова добре, вече знаете тайната. И помнете, дори P. Diddy да ви смени капсулата на микрофона, без добър предусилвател звука просто няма да е същия. До скоро, приятели!